по един или друг начин бих се помъчил да предам следното. Така и така, нали, приятно момиче си, интересна си или свясна си или нещо, нали, някакъв такъв лек, нали, комплимент, ли, да го кажа. Не някакъв супер, нали, комплимент, колко си красиво, колко те харесвам, както казах, нали, по този първи начин, нали, за който говорих, не, нали, това. Здравейте, приятели, аз съм Вайл Кръстев и това е каналът ми Съвети за срещи към сайтът ми съветизасрещи.com, чиято идея е да давам своите коментари, анализи, разяснения, съвети, идеи относно различни ситуации, свързани с взаимодействието с жени, изграждането на привличане, поддържането на привличане, психологията, нали, която стои зад нещата, социалните динамики, нали, психологията зад социалните динамики също. Съветите и идеите, нали, които ги давам в тези видеа, са на един вид на житейски опит, нали, който съм насъбрал и неща, нали, които съм изпробвал през времето, изводи, до които съм достигнал, неща, нали, които съм преценил кога работят, в какви ситуации, кога не работят, кога има смисъл, кога няма смисъл, и същевременно се старая, нали, да ги застъпя с някакъв вид теория, с психология, когнитивна психология, социална психология, нали, това са, нали, социалната психология, нали, това е поле, където помага, нали, за справяне, нали, с трудности и проблеми в тази област, така да се каже. Да дадеш някаква обратна връзка, да ми кажеш как се е сторило, кое ти е направило, нали, най-много впечатление, или ако имаш някакви забележки, някаква предимна критика, също, нали, да споделиш, за да мога, нали, да се подобрявам във времето, разбира се, и тези видеа да стават по-качествени, да са ти по-полезни на теб и на други хора, разбира се. След като минахме тези условности, нека да започнем вече по същество, нали, към темата на днешното видео. И днеска нямам някаква, нали, кой знае каква такава ситуация, нали, подробна, която да чета и в прочетението, нали, да давам своите коментари и разсъждения. То беше, нали, като ситуация, да, т.е. отново, нали, зададено като ситуация, нали, от един човек, но съм го сложил просто като някаква тема, понеже си мисля, че е валидно, нали, за доста хора, нали, може би са попадали или биха попаднали в подобна ситуация. Нали, прочел си вече в заглавието темата, нали, как да подходя към жена, която, нали, очевидно, нали, аз имам някакъв интерес към нея. Тя има, нали, интерес към мене, т.е. ме харесва, но е омъжена или е във връзка. Или, нали, в смисъл, има друг човек, нали, който е в обстановката и не знам, нали, как да подходя. Сега конкретно самия въпрос, нали, който нали, ми беше зададен, е как да действам към омъжена колежка, която ме харесва, но се притеснява, защото не е свободна. Нали, реално това е сега. Ситуацията е следната, нали, казвам го най-общо, сега тук случая, нали, колежка, но може да е примерно, нали, жена, в смисъл колежка или там някаква жена, с която редовно, нали, взаимодействаш, може би в фитнеса, може би на някакви курсове, може, нали, някъде другаде. И ти имаш интерес, нали, към нея и тя има, нали, интерес към тебе, т.е. има, нали, един вид взаимно привличане в най-добрия случай, така да се каже, но тя е в някаква връзка, може би ще се разделят, нали, скоро, може би, нали, тя не знае още, нали, точно какво ще се случи и как, нали, да се подходи. Сега, нали, преди да започна, нека така, може би едно, как да кажа, като вметка или като уточнение, нали, да добавя тук и пояснение, може би по-скоро. Нали, тук, нали, в тази ситуация не мисля, че това е случая, но понеже казах, че може би по-често срещано и в, нали, други хора, нали, биха го изпитали и това е, нали, първо, нали, според мен наистина да преценим правилно ситуацията и да си зададем въпроса дали наистина тя има интерес, нали, към нас. Тоест, за да не стане така, за да не е така, че тя, примерно, че ние, нали, да имаме интерес към нея, нали, да си говорим, нали, с нея по някакъв начин и да мислим, че и тя има, нали, интерес към нас, т.е. един вид някаква форма на себезаблуда, защото себезаблудата, нали, сега малко психология казах, нали, тук говоря, е един от доста срещаните такива, един от най-често срещаните такива психологични ефекти или психологични на английски biases, нали, се нарича, на български, как да го нарека, склонности, такива, нали, да си мислим, че нещо е така или не е така, а то реално да е обратното. Или в смисъл, т.е. да си мислим, че нещо е по определен начин, а то реално да изобщо, нали, да не е по съответния начин, както е, и в контекст, нали, на отношенията на привличането. Често пъти, казвам го това сега, понеже канала, нали, тук е основната тема, нали, за това как да изграждаме привличане и хората, нали, които така ме следят, нали, предполагам, че повечето, нали, от хората имат, може би, някакви трудности, искат, нали, да научат нещо, как да се подобрят в тази област, така нататък. И една от честите, как да кажа, не грешки, ами може би
неразбирания или неща, нали, които пропуски, така да го наречем, които често имаме, нали, в тази област, е неправилното успяване, нали, да преценим, нали, нейните сигнали, да преценим, нали, съответната ситуация и да си помислим, че само защото говорим с нея, примерно, тя също има интерес към нас, или в психологията също, нали, се нарича прожектиране, т.е. когато ние примерно я харесваме и да прожектираме, нали, нашите емоции върху нея и да си мислим, че и тя, нали, ни харесва, само заради това, че ние харесваме. Така че аз не мисля, че точно, нали, в тази ситуация, където, нали, човека ми е задал, нали, въпроса е така, но по принцип, нали, го казвам. Първо, нали, сме сигурни, че наистина, нали, тя има привличане към нас. Сега, нали, как може да сме сигурни, как нали, да разберем, че тя има привличане към нас, това е малко по-различна тема. Имам, нали, видеа, нали, ще оставя, нали, линк за някои видеа, нали, нали, специално, нали, по тази тема. Но това, нали, е едно на ръка, в смисъл, ако, нали, да не се самозаблуждаваме, нали, това ми е като цяло накратко, просто нали, да го уточня. И сега, другото, така, може би, преди да започна, нали, да разисквам вече различните начини, по които може да се държим, по-скоро така малко по-провокативно бих бил, по-провокативен, нали, бих бил и ако нали, да речем съм едно на едно, нали, си разговарям с човека на живо, по-скоро бих го попитал, добре, ти ми задаваш въпроса, нали, как да подходя, нека, нали, аз първо преди да кажа, нали, аз как бих подходил, как според мен е най-разумно, кажи ми според тебе как, нали, би подходил, ако все едно нямаше, нали, някой, нали, да ти даде съвет или някой, нали, който да питаш и така. И аз сега, нали, също задавам, нали, същия въпрос, може би спри, ако искаш видеото на пауза тук за известно време и кажи, нали, как според тебе, нали, би подходил, нали, какво би направил и да видим дали ще съвпадне с това, което след малко, нали, ще кажа. Сега, нали, ето няколко начина, които си мислех сега, преди да запиша това видео, за които си мислех как евентуално, може би, различни хора или като начини, нали, за как да се подходи и как повечето от тях не мисля, че, нали, като цяло си струват и са така ще доведат до някакъв положителен резултат, но все пак нека да ги изложа. И сега един начин, нали, по който може да се подходи е примерно да как да го кажа, нали, да го играеш като милото момче или някой, който, нали, така също я харесва прекалено много и да си признаеш, нали, чувствата си към нея. То не е само, нали, в тази ситуация, нали, но, нали, в други ситуации и примерно да кажеш, нали, аз те харесвам, но ти, нали, примерно си омъжен, нали, там си във връзка и не знам, нали, какво да правя, кажи какво мислиш, нали, за нас, какво мислиш, нали, ще се получава между нас, един такъв вид плахо и несигурно, може би. И не мисля, че това е някакъв удачен начин, така по този начин, нали, да се подхожда, защото, както казах, това предава, нали, съобщението на несигурност, предава, нали, съобщението така на неувереност, което като цяло не е привлекателно и ако тя наистина има някакво привличане, то най-вероятно ще, нали, по този начин подхождайки, признавайки си така, нали, директно чувствата си, нали, към нея и очаквайки с този акт, нали, на признаване на чувствата си, тя, нали, евентуално нещо да предприеме и нещо, нали, по-различно да се случи. Единственото, което по-различно може би ще се случи е тя, нали, нали, ако ни харесва, да спре, нали, да ни харесва, т.е. да спре, нали, да изпитва привличането. Нали, не мисля, нали, че това е някакъв удачен подход. Сега не казвам отново, нали, че това е важно за тази ситуация, но по принцип, нали, го казвам, както се казва, да се знае. Друг начин, по който може би някой би си помислил, нали, че трябва да се държи, се казва, нали, няма, нали, да го играе така, нали, като някакъв слабо характер или слабо, нали, един вид така жаловно и нуждаещо се отчаяно. Добре, ще бъда, нали, примерно по-суров или по-мъжествен или по-не знам си какво и ще сложи някакъв ултиматум. Нали, защото не мога, нали, да издържам повече, тя, нали, ми харесва, но същевременно тя е с някакъв друг и аз не знам какво да правя, едно друго и сега, нали, ще кажа, нали, едно избирай или с мене, или с него. Един вид някакъв ултиматум, което, нали, реално погледнато, то пак същото съобщението, нали, което се предава, пак е някаква форма на неувереност, пак е някаква форма, нали, отново, нали, не казвам, че важи за тази ситуация, за точно за тази ситуация, която ми е задал, нали, човека тук, но по принцип, нали, го казвам, защото знам, някой може да си помисли, че това е най-добрият начин, по който може да се подходи, но не е според мен, защото, нали, това предава неувереност, това предава, нали, някаква форма на това да искаме да контролираме, нали, всичко, което така не се получава и най-вече, защото винаги, нали, човек, когато е под ултиматум, особено, нали, когато става дума така за междуличностни отношения, тук, нали, мъже, жени едно друго, нали, особено пък за жените те са по-чувствителни едно друго, нали, когато, нали, човек е изправен, нали, пред ултиматума реално той е някаква форма на натиск, нали, насилие, може би не насилие, но някаква форма, нали, на натиск и обикновено повечето хора, нали, когато са под натиск, те гледат да избягат, нали, да го отбягат или да го избутат, нали,
да го изблъскат настрани, не е нещо, което работи, нали? Не е нещо, което нали, работи. Отново единственото, което нали, би се получило, когато ако нали, в подобна ситуация или каквато и да е друга нали, ситуация с жени нали, подходим нали, с ултиматум, то реално не мога да сетя има ли ситуация нали, с жените, където ултиматума да води до някакви положителни резултати. Няма, нали, поне в моя опит нали, няма. Не знам, кажем, нали, при тебе как е, но при мен нали, със сигурност нали, не е така. И нали, не мисля, че това е. И смисъл от това нали, да си мислим, че ще бъдем много силни и много нали, така ще изглеждаме мъжествени или мачо сили или какво, най-вероятно няма да бъдем и най-вероятно, ако тя отново, нали, ако тя има някакво привличане нали, към нас, то би нали, изчезнало. Друг вариант, нали, по който може нали, да подходим е смисъл такъв подобен нали, на предния с ултиматума, но да ни го казваме нали, директно сега на нея, виж сега нали, или мене или него едно друго, ами така да си го помислим нали, просто за себе си нали, да го приемем, да си кажем, сега тя ако не реши нали, дали да бъде с мен, ами тук нали, ако продължава такова, няма да се занимавам повече с нея, изобщо нали, я отрязвам изцяло нали, от живота си едно друго, няма да общувам с нея, няма да я говоря, някаква такава форма пак на крайност, което да, няма нали, директно по този начин да предадеш нали, неувереност и несигурност нали, към нея, но има ли смисъл, нали, ти директно нали, затваряш вратата по този начин и тоест излишно е, един вид е някакво така, крайно, може би нали, няма нужда нали, реално погледнато от това според мен. Нали. И сега друго вече е тук, може би нали, това трябваше също да кажа преди малко, че ако нали, усещаме, че така искаме да подходим или така искаме да постъпим или се държим нали, по този начин, това вече се сочи за някаква неувереност, някаква несигурност нали, такава в нас, което си е някакъв наш личен такъв проблем, над който ние може би трябва да положим някакво, не може би, нали, който ние трябва да положим някакво, т.е. усилие, съответно нали, усилие в съответната насока и да разрешим. Тоест не е проблема нали, в другия в този случай. Нали, това са вариантите, които ми дойдаха на ум, как човек би подходил нали, в тази ситуация, които не биха донесли до някакъв резултат положителен. Нали, до нещо, което така приятен резултат или нещо нали, евентуално да се получи. Нали, това са според мен негативните такива неработещите подходи, така да го кажа. Според мен, разбира се, ако имаш някакви възражения, оставам на среща да ги чуя, но така де. Как тогава, нали, айде кажи, нали, добре, тук стига си философства, обяснява нали, разни приказки, дето се вика, как нали, според тебе, как да подходим. Това е съществото на въпроса и аз сега първо така интуитивният ми отговор и първото, нали, което ми идва нали, на ум веднага, нали, как аз бих подходил в такава ситуация, най-вероятно просто не бих подходил по кой знае някакъв по-различен начин спрямо това нали, как се държа нали, този момент. Ако нали, казахме още, нали, съгласяваме се, нали, че тя наистина има интерес към нас, че и ние нали, имаме интерес към нея, но тя нали, е омъжена и там нещастна е в съответната връзка, нали, в която е в момента, т.е. не е изцяло нали, щастлива. И най-вероятно не бих нали, подходил по много по-различен начин. Може би единственото, нали, което бих направил, нали, в никакви положения не бих тръгнал нали, да правя някакви драми, да се мъча нали, по-бързо нали, да я разделя нали, с съответния и там приятел, мъж, нали, както и да е, или нещо такова да заговорим, че против него или да я насърчава, т.е. да я настройвам един вид още повече нали, против него или нещо такова. Най-вероятно не, защото това изобщо не е мъжко, нали, не е някакво такова пак някакво такова подломно поведение. Не мисля, че не е рецепта нали, за начало на някакво щастливо отношение според мен. Но, примерно, бих се постарал нали, да някакъв удачен момент такъв да издебна. Сега удачен момент имам пред всяка колежка нали, на работа, не там в 5 минути някаква почивка, нали, където трябва нали, да си говоря с нея и тя нали, да каже, чакай сега трябва да отивам нали, на работа. Ами може би след работа или там в обедната почивка, ако е повече дълго време нали, има и си говорим такива, има достатъчно време да си говорим. Просто по един или друг начин бих се помъчил да предам следното. Така и така, нали, приятно момиче си, интересна си или в смисъл свясна си или нещо, нали, някакъв такъв лек нали, комплимент, ли, как да го кажа. Не е някакъв супер нали, комплимент, толкова колко си красиво, колко те харесвам, както казах нали, по този първия начин, нали, за който говорих, не нали, това. Просто нали, да започна един вид разговора, но в смисъл такъв, нали, ти си във връзка, нали, ти си омъжена, в смисъл, но ме притеснява нали, нещо, ти си във връзка, ти си омъжена и реално погледнато аз нали, не обичам нали, да влизам в някакви такива драми, в някакъв такъв вид любовни триъгълници. Нещо от този ред на мисли. Сега дали ще е точно по същия начин, нали, може би не. Сега това всеки сам нали, си го казва по своя си начин, нали, всеки сам нали, си подбира думите, но не думите нали, тук са най-важното. Нали. Сега тук малко опират нещата до комуникацията.
Защото нали, по принцип нали, винаги когато общуваме нали, с други хора в тези междуличностни отношения, нали, комуникацията се случва нали, на няколко нива. Може, ако се интересува, така нали, най-вероятно знаеш, че нали, комуникацията не е само думите, нали, които казваме, ами нали, основното правило няма значение точно какво казваш, ами нали, как го казваш, нали, което означава нали, там нагласата, когато произхождаш, езикът ти на тялото, очакванията, които имаш и така нататък, метакомуникацията, нали, което съобщението, което стои зад съобщението, т.е. един вид, как да кажа, между редовете на това, което се набира. И именно нали, това тук е по-същественото, защото реално нали, какво казваш, какво гласиш нали, по този начин, когато кажеш така, нали, първо казваш и сега. Нали, аз съм разкачен от резултата, т.е. не съм някакъв обсебен нали, в тебе, сега много ти харесвам едно друго това, което е по-добре нали, от гледна точка нали, на привличането отново и от гледна точка на нали, това да си запазиш достоинството и дивите самоувереността, така да се каже. Второ, нали, и казваш, че смисъл, аз не обичам да се въвличам нали, в драми, понеже това е начинът, по който аз бих го изразил, нали, драми, любовни, някакви такива триъгълници, това. Нали, казваш, че, нали, показваш, че имаш някакви принципи, нали, имаш някаква, поставяш нали, някаква граница и колкото и нали, да ти харесва, колкото и да е привлекателно, колкото и други качества нали, да има нали, някакви неща, които ако нали, липсват или ако нали, тя прави или има нещо, някакво обстоятелство, нали, което не е окей нали, за тебе, не е нещо, което ти би толерирал. Извинявам се сега, че ще използвам нали, тази, така, нали, на английски ще го кажа, нали, ще е deal breaker, т.е. няма нали, да позволи нали, да стане сделката един вид, нали, ще бъде нали, така, проблеми. Докато нали, това обстоятелство не се отстрани, нали, няма как нали, да се получат нещата. Разбира се, това не го казваш нали, директно, но това е смисъла нали, реално погледнато на съобщението, което се предава, нали, казвайки го по този начин. Защото реално ситуацията нали, каква е? Смисъл такъв. В отношенията, нали, когато става дума нали, за двама души, за да има нали, смислено, стойностно и отношението да върви, както се казва нали, напред, по положителен начин, нали, трябва двама души нали, трябва да поемат нали, някакво действие, някаква отговорност един вид, както там има нали, една фраза, тангото нали, се играе от двама. Или няма нали, как нали, да играеш танго или там някакъв танц нали, по двойка, който е, нали, сам да го играеш. Нали, нещо такова. Тоест не можеш ти нали, само да правиш, то не е нали, нещо. Отношенията, нали, затова си казвам, че не са така като някакви инженерни науки, където само ти нали, можеш да проектираш, да инженериш нали, абсолютно всичко и да го направиш така, че хоп, нали, изведнъж нали, да се получат нещата. Идеята ми тук е, че тя, нали, понеже тук е написано към мъжа на колежка, която се ми харесва, но се притеснява, нали, защото не е свободна. Нали. Това, че тя се притеснява, реално погледнато, нали, това означава, че тя трябва да поеме някаква отговорност и тя нали, рано или късно трябва да реши иска ли да продължава да бъде в тази така наречена нещастна връзка, ако изобщо нали, това не е някаква нещастна връзка, защото тук има някакъв друг момент, където отново може да, нали, какво значи точно нали, нещастна, смисъл такъв, да не вземе да е пак нали, нещо, ако не сме преценили правилно ситуацията, примерно тя да се скара или нещо там, после след известно време нали, да се сдобрят или нещо такова, нали, да не е нещо такова, защото това е по смисъл, случва се нали, във връзки, нали, нормално е. Хората нали, винаги се разбират едно друго така и нали, често пъти в много връзки нали, се случва нали, се поскарат нали, за нещо, да се разделят за една седмица или нещо там, да нали, си говорят за една седмица, дали за по-дълго време. После пък видиш ли тя почнала да й липсва, решила нали, да се върне или да му прости или нещо такова и да се върне и така нали, да се получава някаква такава динамика и ние ако си преценим нали, това, че е един вид нещастна връзка и сега го гледаме нали, отстрани и си казваме, ето вижте някакви драми нали, такива, тя трябва нали, смисъл такъв да бъде с мен, защото ще бъде по-щастлива с мен, няма да бъде, а да не е нали, с него, защото видиш ли е нещастна, ами най-вероятно не е това. Нали. Не е точно така, нали, защото често нали, им трябва някаква вид драма, трябва да има някаква такива. Често пъти жените, не знам, съзнателно или несъзнателно правят нали, някакви такива драми. Не го казвам сега това, нали, за да обиждам жените или да се уча сексистки или нещо такова, но това е нали, моят опит и аз нали, понякога тук с жена ми има някакви неща, нали, за които не се разбираме и аз се чудя нали, защо нали, така някакъв път се държи, но реално това е да казвам го, нали, това просто да не си помислим отново, нали, да не се самозаблуждаваме, ако е нещастна. Сега друга ситуацията, ако наистина е нещастна, ако наистина там мъже е някакъв, нали, ето се възползва от нея, злоупотребява с нея или нещо такова, нали, тогава може да кажем според мен, че може би е в някаква нещастна такава нали, връзка, но и отново нали, така да е. Идеята ми е, че тя нали, не е отговорността и тя трябва нали, да предприеме нали, нещо, реално погледнато тя, нали, ако наистина е нещастна чак толкова, тя трябва нали, да реши да преустанови там предното отношение и да не си мислим, нали, смисъл също, нали, може би това пропусна да кажа, че не е също удачно така да си мислим, че ние трябва да сме как да го кажа, сега, рицарите на бял кон, който да я спаси от там лошия мъж или там както и да е там, не знам си какво и да си мислим, че ние трябва да направим нещо, кой знае колко велико, нали, кой знае колко нали, фрапантно такова, за да я защитим, за да
придърпана към нас, тя да се влюби в нас или нещо такова. Не, нали? Това са някакви такива неща, които в филми, в книги са интересни и грабват вниманието, нали? Но в реалния живот не. Сега вече, ако е някаква крайност такава, наистина там оня другия, нали, нещо да се физически, нали, да малтретира или нещо такова и тя, нали, иска нашата помощ, нали, да, тогава може би дали, ако ни преценява чак толкова доверие, нали, да има, може да решим да се намесим или там да потърсим някаква помощ страни, но не мисля, че е чак толкова, нали, крайно, айде така да го кажа. Нали, казвам ги от гледна точка, нали, на привличането на нещата и как според мен най-естествено така би трябвало, нали, да се случат нещата. Това е, нали, начинът по който нали, аз бих се държал, защото истината е, че, нали, тази, нали, жена, нали, в такава ситуация, тя е просто една от всички останали жени, с които можем да взаимодействаме, с които можем, нали, да имаме приятни моменти, нали, не е нещо, кой знае колко по-специално. Нали. Може би слагаме някаква по-голяма специалност, защото там редовно си говорим с нея и е по-привлекателна, нали, от някакви други, нали, жени, с които редовно си говорим, но не е, нали, сама по себе си, нали, не е единствената най-привлекателна, нали, жена на света или нещо такова. Тоест ние нямаме никакво по-сериозно отношение с нея, нямаме някакви по-дълбоки такива отношения, нали, към нея, няма, нали, логика и смисъл да правим нещо, кой знае колко по-екстравагантно и впечатляващо от това, нали, което бихме направили всяка друга, нали, жена като нея, примерно, където някъде другаде, не знам. Това е на този етап. Сега вече, ако ситуацията е, нали, вече вие, нали, сте двойка или нещо такова, нали, това са съвсем различни ситуации, съвсем различни такива неща. Нали, толкова сте двойка, нали, няма да е такава ситуация, разбира се, очевидно, но както и да е. Така да, не знам, дали не съм пропуснал нещо. Не знам, кажи ми какво мислиш, нали, до тук. Това е което нали, аз бих направил. Другото, нали, което когато, нали, кажеш по този начин, така не обичам, нали, се вличам в някакви драми, нали, в някакви, нали, любовни триъгълници, това, е също, нали, най-вероятно смисъл, нали, смисъл трябва да си искрен, да си откровен, нали, когато го казваш това, но най-вероятно, нали, не искаш да се занимаваш, нали, наистина да се вличаш в някакви драми, където има, нали, да се занимаваш с някакъв друг мъж, нали, не мъж или там бивш или какъвто и да е, нали, не искаш най-вероятно не знам, аз със сигурност, нали, не искам такива неща, нали, в живота си и най-вероятно, нали, така си мисля, че няма смисъл, нали, реално погледнато. Какъв е смисъл, нали, там да си усложняваш, нали, живота по този начин и също не мисля, че, нали, би искал да бъдеш и заместител един вид, така да го нарека, нали, в кавички или може би, не знам, не в кавички, нали, заместител. Какво, нали, точно, нали, значи заместител? Сега, нали, тук може би така да обясня малко, че често пъти, сега не винаги, разбира се, не, нали, във всички ситуации, не, нали, за всички хора, то зависи много, нали, от характера, нали, на човека, така нататък, но често пъти, нали, в ситуации, нали, такива, където, както ето, нали, тя е нещастна, нали, във връзка или предстои да се разделят, или тя, нали, ще се разделя, нали, с него, ще го разделя, тя ще го зарязва или не знам си какво това. Каквото и да е, нали, той казах, нали, жените те са и по-емоционални, според мен, нали, по-често така при жените, нали, се получава, нали, и при мъжете, нали, всъщност, според мен по-често при жените, сега отново не да звуча сексистки нещо такова, но понеже са по-емоционални, по-чувствителни са, по-така навътре може да приемат нещата повечето пъти. Нали, може да се случи така, че ето, нали, казах, пише, нали, тук е нещастна, едно друго това и нали, това означава, нали, някакви негативни емоции, нали, тя има примерно. И дори, нали, да е тя тази, която ще го зареже, нали, пак, нали, смисъл, когато сме зарязани, когато, нали, цяло той, нали, когато тя го зарежа, нали, и той, нали, има чувства към нея, нали, на него ще ме кофти, но и на нея, нали, най-вероятно ще е кофти, нали, най-вероятно може би да се чувства притеснена, той как ще реагира, нали, може да се чувства виновна, може да се съмнява, ама добре ли постъпих, не постъпих ли добре, едно друго, нали, някакви такива объркани емоции, винаги има, нали, такива. И често пъти хората, нали, за да не ги изпитват, нали, тези емоции, едно от нещата, нали, което правят, нали, по-така лесно, за да ги претърпят, ли, как да го кажа, е да се въвлекат в някакво отношение, ново отношение с нов човек, защото, нали, новият човек той предоставя нови възможности, нали, всичко е различно, един вид, така има по-положителни емоции. И често пъти, нали, този новия човек, нали, случая, който, нали, ако сте, нали, в тази ситуация, ако не го знае, нали, горе-долу това нещо и на него в началото може да му е приятно, после, нали, видиш ли, както казах преди малко, тя решила, нали, смисъл, после започнал да липсва там бившия, пък не знам си какво, ама той е пишел, ама тя, нали, му отговаряла, ама не знам си какво, стават и такива драми, и такива объркани неща, най-вероятно не искаш, нали, да бъдеш в тази ситуация, нали, това означава, нали, някакъв заместител, нали, такъв, нали, тя да си преодолее, нали, неприятните чувства един вид и да те използва, нали, едно, само за да се преодолее неприятните чувства. Сега не знам, нали, точно това е случай, нали, с нея, нали, това зависи от характера на човека и до нивото, нали, до което
стигнал, нали, осъзнаването му, така да се каже, или опита му, или зрелостта му, ако щеш. Но случва се и това, нали, случва се и на мене ми се е случвало, нали, назад във времето и не знам, не е най-приятното нещо. И ако, примерно, случвало ми се да излизам, нали, с жени, примерно, на времето, примерно, излизаме, нали, там на среща, тя, нали, пък излизаме там една седмица, 2 седмици се виждаме нещо такова, после, нали, аз с бившия ми там имам още някакви неща, нещо, нали, да си доправя, мама имам чувства към него, не мога да избирам, не мога да реша, нали, смисъл тя е малко сега. Нали, не е някакво, не знам, не го намирам за някакво, не го оценявам, нали, не го намирам за нещо много така, като приятно взаимодействие. Защо, нали, да си го причинявам един вид, като, както се казва, има, нали, безброй други наличности, които могат да изляза. Затова казвам, че и това е нещо, което може би да човек, нали, да вземе под предвид, да се зададе въпроса дали е така, дали не е така. И ако е така, нали, направо като цяло, нали, да зареже, да си каже, няма смисъл, нали, няма погледнато, защото не се няма смисъл, защо, нали, да се занимаваш. Това е, да, смисъл, не може винаги да контролираме абсолютно всичко, за съжаление, смисъл, това е в живота, колкото и да не си иска, нали, тя трябва също да реагира по съответния начин, ако, както се казва, е писано да се случат, нали, някакви неща, нещо положително. Не знам, може би не е това, което очаква, нали, човек да чуе, но реално погледнато това е, нали, което най-оптимално, нали, според мен, както като ги премислих такива аз нещата. Не знам, кажи ми как е, нещо, ако съм пропуснал, имаш ли нещо, нали, което да добавиш или да, нали, по друг начин, по който може да се отреагира, да се отиграе, за да така се получи пак, нали, някакъв положителен резултат и същевременно, нали, се запазиш, нали, и самочувствието, и самоувереността и достоинството в един вид и, нали, да не нараняваш, нали, с другите хора. Това е, да. Това е, нали, като цяло, което имам да кажа така, по темата. И сега, нали, казах тук, нали, привличане, говорих, ето, нали, граници, увереност едно друго. Ако, нали, смяташ, че имаш, нали, нужда така от повече разбиране и така да си подобриш, нали, като цяло тази област в живота, нали, тогава те насърчавам да следиш, нали, нещата, които пращам на имейл, да си запишеш, нали, на имейл новинарника, там безплатно, нали, спращам така една, 2-3 статии, нали, ексклюзивни такива на имейл всяка седмица, или пък ако, нали, си вече, нали, сериозен в това наистина да се подобриш, да преминеш през някои от курсовете. 2 курса, нали, имам за сега по темите привличане и по темите, нали, изграждане на увереност, защото според мен, нали, това са така основните неща, които човек трябва да овладее, да има, за да започне да му се получават повече нещата в отношение, нали, с взаимодействие с жените и това привличане. Нали. Ако няма привличане, няма как да има, нали, романтично отношение. Нали. В този курс говоря първо, нали, започвам с психология, с модели, с теория едно друго, после, нали, с по-практични такива неща, с упражнения, с ситуационни, нали, в тази ситуация, нали, как да кажеш, какво да кажеш в тази ситуация, нали, много такива, нали, ситуационни, просто има рутини, ако щеш, нали, неща, нали, които какво да направиш в тази ситуация, както и сега. Ето, нали, тук споменах. И другия курс, нали, за увереност, това, нали, да разбереш от какво, нали, зависи, как се изгражда самоувереност, самочувствие, защото това е, нали, чувал си най-вероятно всеки друг, нали, повтаря, увереност, жените харесват уверени мъже, не знам си какво това, какво значи, реално погледнато, никой не казва, никой не знае, именно, нали, за това. Тук така си отделих, нали, време да ги обяснявам, нали, цялостни, пълни, такива подробни мастер курсове, или как, нали, курсове, нали, цялостни, нали, по тази тема. Ще оставя линк, нали, в описанието и за тях, влез, нали, да разгледаш, да видиш, има безплатни видеа, нали, можеш да ги изгледаш и така. Добре, благодаря още веднъж, че остана до края на това видео. Надявам се да съм бил полезен. Оставам на разположение, ако имаш някакви последващи въпроси и ще се видим в някои от следващите видеа. Чао и до скоро!